Видяхме днес петима юноши в при резервите, трима или четирима в стартовия състав. Смяташ ли, че се представихте, защото в крайна сметка и ти накрая опита от вкуса на това голямо дерби? Мисля, че това е пътя и това е най-хубавото нещо. Само с Левски да си юноши. Това е нещо невероятно да дебютираш. И то в такъв матч, с такъв заряд. Защо загуби Левски днес? Мисля, че е мал шанс. Как аз не мога да коментирам. Отбора се раздаде на 100%, да е каквото може. Георги Дременджиев заяви, че в такива мачове трябва да се калявате. Да, това са... Футболистите са в най-големите мачове. Там се вижда кой е силен. Предстои още един такъв. Готови ли сте и там, ако трябва да влезете? Да, винаги. Един юноша, всеки един играч трябва да е готов винаги на максимум проценти, всеки един мач, всяка една минута. Настроението е прекрасно. Всички се отнасят топло с нас. Всичко си е супер. За теб какво беше? С какви емоции влезете в отбора? Как се почувства да играеш в един голям матч за България? Това съм го мечтал от малък. Това е нещо невероятно сега. Как да го опиша? Всеки път си го представам и се моля да стане. Вярваш ли, че наистина това е едно начало за едно завръщане на Левски към корените му, към детско-юношеската школа, защото днес имаше много наказани и контузените, ако трябва да бъдем честни? Мисля, че пътя е така с младите и с... Точно това е пътя, да има повече млади, защото да може този отбор да расте напред. Въпрос е, готови ли сте младите? Този въпрос се задава. Да, напълно. Твоите по-млади съотборници, тъй като вие май бяхте мнозинство днес в групата, говорихте ли си какво ще случи, как ще играете? Имаш ли емоции преди това с тях? О, да, непрестанно си обсъждаме. Обсъждахме мача, искахме да победим и жалко, че не се случи.